Призивно слово от Махатмите на изтока към представителите на школата. 15 декември 2020 година, 8 часа и 13 минути. Уважаеми наши сътрудници, етапът за всеобща мобилизация на всички представители на Международната школа настъпи. Всички светли сили от плътния свят трябва да се обединят и сплотят под егидата на нашата иерархия. Преживявате трудни времена. За вас се спуска програмата на времето. Бъдете последователи на нашето учение. То слиза в страшния час, а този час е най-тежкия. Сумират се резултатите от всичките ви земни прераждания. Развитието на енергиите от дъното се движат с пълен ход. Имате много малко време за извършване на конкретни и най-важни действия. Вашата еволюция ви води към самата развръзка. Натискът не може да продължава вечно, той винаги завършва с трансформация и видоизменения. Днес няма нищо по-важно от това да сте напълно въоръжени с духа и да бъдете осъзнати. Ние силно ви съветваме да следвате постулатите на единното учение. Бъдете носители на каноните на етиката. Следвайте нашите инструкции и препоръки. Ние сме водени от светоносното звездно братство и нашата иерархия няма да ви остави без нашите напътствия. В заключение, нека кажем, че ние чакаме помощ от плътния свят. Само с съвместните усилия на космическата и земната иерархии може да се изпълни предопределеното. Аум. Махатмите на изтока казаха 8 часа и 19 минути.